малко за кантар. Ако искаш, дай да го тако. Дай да го вържем. Има отзаде ли само буташ? Оттам, ваде, виж. Ей това отсам, ако мога да качиш гумата, за да мога челно да си... Ема не мога, аз това съм учил. Леко лев и дай напред. Така, газ. Не толкова много, изправи малко, газ. Газ. С засилката тъмън го качваш. Айде. Давай как си беше? Малко ти остана. Ако може... Как си беше? Прави ли са ми го? Да. Не знам после коя автомивка ще ги взема.